гарантирани места и атрактивни цени. Палермо, Етна, Таурмина, Изола Бела, Агридженто Ното. и Сиракуза. Това е Сицилия, истински рай за екскурзии и почивки. Резервирайте своята почивка сега в bohemia.bg или в офисите на туристическа агенция Бохемия. И пролета ни се засмя. Радост много ни огря. Мартенички си даряваме И късмет си пожелаваме. Честита баба Марта от майонеза Краси. Най-добрата майонеза. 40 години златни хитове на братя Аргирови. 23 април. Зала 1 на НДК. С участието на оркестъра на Държавна опера Русе. С диригент Димитър Косев и солисти на операта. Специални гости Тони Димитрова и Христо Стоичков. Билети каса НДК, Ивентинг, Грабо и купибилети.bg. Заповядайте на връхрождения ден на любимите близнаци на България. Очакваме ви! С медийното партньорство на Българското национално радио. Българското национално радио стартира конкурса за нова българска поп и рок музика «Пролет». Изпратете ни нова авторска песен на български език и имате възможност да спечелите запис на ваша музика на стойност до 12 000 лева. Подгответе портфолио на вашия музикален проект и може да участвате на най-мащабния европейски фестивал Евросоник в Грьонинген, Нидерландия. Очакваме ви до 31 марта. Повече за регламента на конкурса вижте на сайта prolet.bnr.bg. Симфоничният оркестър на БНР ще представи изкуството на живо на 15 март от 19 часа в зала България. Солисти ще... Гласувайте в националната анкета «Музикант на годината 2023» на предаването Алегро Виваче по Хоризонт. Подкрепете номинираните изпълнители, ансамбли и проекти в 5 категории в интернет на адрес muzikant.bnr.bg до края на месец март. Болгарский горизонт. Прием на средних волнах. Хоризонт. – 22 часа, емисия новини. Народното събрание да приеме на утрешното си заседание оставката на премиера Николай Денков, предлагат от групата на Продължаваме промяната Демократична България. Справка в сайта на парламента показва, че обсъждането и гласуването на оставката е предложено. Всем спасибо. Пока.